Какво направи Ати сега? А? Какво направи Ати? Ати? Какво направи Атито? А? Какво направи Ати? Чакай. Браво! Чакай да ти пусна водата, чакай. Спри, така. Защо сипа в басейна? Няма ли да поливат цветята? А? Защо сипва в басейна, Ати? А? Защо сипва в басейна? И защо хвърли в басейна сега? Защо хвърли Атито в басейна? Защо хвърли в басейна Атито кофета? Какво има там? Какво има там? А? Хубаво служи, хубаво. Еди, хубаво служи, хубаво. Как ще сложиш хубаво? А? Как ще сложи хубаво, Ати? Трябва да издърпваш от тази страна, дето е паднала ниско. От другата страна е хвани, от другата страна е хвани. И я дръпни нагоре. От другата страна. Там. Така. Дръпни сега нагоре. Не. Не. Тати така бе. А? Тати. Какво тати? Не. Трябва да я оправиме. Къде е тати? Ето. Добре. Имам. Какво има? Имам. Какво е това? Баба. Как се казва? Баба.
Бръмбър? Да. Аз не можете да си можете. Стига бамба. А ти обича ли бръмбъри? Не. Защо? Защото бамба е хапът, а ти китета. Какво? Това е хапът, а ти китета. Аз ще поимате ти. А какво има тук? Какво има в тая градинка? Какво има в тая градинка? Какво има освен цветенца? А? Какво има освен цветенца? Какво има ти освен цветенца в тази градинка? Ати? Ати? Какво е това? Това какво е? Това какво е? А? Знаеш ли какво е това? Я виж косачката. Косачката сега е тук. Дойде косачката до тук. Изведи я. Ето. Айде. Айде. Изведи я. Изведи я сега като я хвърли. Изведи я. Искам сам да я извадиш. Хайде изведи я сега. А така, дърпай сега, дърпай. Дърпай. Браво, браво. Браво! Браво, Нади, извади. Извади косачка. Ела тук, Ати. Ела тук. Къде ще отиде? Аз не боим се този.